Илия и Румяна са част от добрите примери за интеграцията на ромите в обществото ни. Двамата завършват успешно висшето си образование и днес Илия работи като юрист-експерт, а Румяна като учител в детска градина. Според тях примерът е особено важен. За мен е много важен този пример и да дам добър пример, въпреки че нали, не обичам много да говоря за себе си. И добрия пример... Виждам как мога да променя на различни, нали, различни хора, независимо от това, че мисля, че не мога да променя нищо. И вече така го мисля. Мисля, че наистина мога да променя хората и да давам добри примери на децата, както и на по-големите, да се интегрират и да учат. Мисля, че вдъхновява другите хора. Това, което правя, ако е въпроса за мен, около мен хората и се радват за това, което съм направила. Двамата вярват, че интеграцията на ромите е възможна, стига човек да пожелае. Имам много приятели, които са вишисти и са от ромски происход и мисля, че интеграцията леко по леко се случва и тя е двустранна и отделно интеграцията, която се случва в момента, според мен, е това да излезеш от зоната си на комфорт. Ти сам избираш дали да излезеш от зоната си на комфорта или да останеш там, където си в момента. Това е, според мен, по-добър начин на живот. Да учиш, да сбъдваш цели, мечти, да не си заобиколен с едно и също.